Новите 240, дума срещу дума. Днес е една от най-важните теми за всички нас – доходите. Кой какви заплати и пенсии ще получава? Ще се дават ли социални помощи, както до сега? Какво обещават гостите ни в студиото? Веселин Марешки от Воля, Мартин Димитров от Нова република и Константин Проданов от коалиция АБВ Движение 21. Добре дошли, господа. И успех и сега на дебата. И успешна кампания. В студиото всеки момент ще влезе и, така го наричаме, ловецът на лъжи, експерт, който ще ни казва кои от обещанията са неизпълними, кои са популистски, кои няма как да се случат. Това ще ни каже бившият социален министър Иван Нейков. Той ще следи дебата. Дебатите ще гледат и в село Турба Лъжи, как приемат там обещанията на кандидатите за власт. Започваме с заплатите. Какво е управлението на страната? Хората усещат по джоба си. Има и работеща икономика, има и възможности за увеличаване на доходите. Колко могат да получават българите според вашите икономически екипи? Това ще ни кажете във всеки с по 30 секунди. И след това ще имате възможност да влезете в дискусия. Господин Марешки, да започнем от вас и с вашите 30 секунди. Колко ще са заплатите, ако можете вие да управлявате? Заплатите ще бъдат нормални, ако имаме нормална държава. Тоест, ако спрат да ни ограбват картели и монополи и техните марионетки, корумпираните политици, представени в парламента и в политическите партии от статуквото. Няма как да говорим за нормални заплати, нормални пенсии и нормално здравеопазване, ако по бензиностанциите не крадат с наценки от 50-60 стотинки, ако в всички срещи с малкия, средния и големия бизнес не казва, че енергийната мафия ги съсипва и не им дава възможност да са. Това са 30 секунди и ще продължите с още примери след малко, господин Проданов. Мога да кажа, че България труда е драстично подценен. Това, между другото, е глобална тенденция. Не само у нас, навсякъде по света, последните 30-40 години доходите от труд стагнират. Докато горния 1% прибира почти изцяло богата от растежа, това трябва да се промени, може да се промени. България получаваме по-малко заплата, отколкото средно в Европейския съюз, спрямо производителността ни и спрямо растежа, който икономиката отчита. Това може да се промени с преразпределителна политика на държавата в областта на данъчната система и чрез минималната работна заплата. Господин Димитров? Средната работна заплата е резултативна величина. Държавата не определя най-вече бизнеса. Затова ние първо предлагаме румънски модел за борба с корупцията, който ще доведе до повече справедливост и до по-малко кражби в държавата. На следващо място, диференцирано ДДС от 9% за книги, лекарства и храни, което ще помогне първо хората да имат повече разполагаем доход. На следващо място ще помогне и икономиката да расте по-бързо. Ако икономиката расте 6-7% на година, което е възможно, което го виждаме в много западноевропейски страни, а източноевропейски, толкова може да расте и минималната, може да расте и средната работна заплата. Сега ще дадем един пример и след това влизаме в дискусия. Пример, който не е единичен. Става дума за многото работещи бедни у нас. Вижте историята на кратко на една жена, която е с 3 висши образования, само че с 2 минимални работни заплати. През деня работи едно, вечер, през нощта е акушерка, доколкото разбирам. Как ги съчетава? През деня химик, вечер акушерка, вижте. Иванка Димова работи като акушерка в майчин дом и като химик в Българската академия на науките. Има 3 висши образования и 2 минимални работни заплати. Първата ми професия е акушерка. Тук е работата ми много отговорна в майчин дом, защото тук се ражда живота. 325 ми е заплатата. Но никой не го интересува, че ние сме на минималната работна заплата. Как приемате факта, че един политик получава най-малко 3000 лева заплата? Ами те просто не са на земята, според мен. Това на тях са им джобните, дневните пари. Нямат представа как се живее с такава заплата. И то с образование, хора, които имат нужната квалификация. Okay.
Повече от 30 години работи в Българска академия на науките в Институт по обща и неорганична химия. И на минималната заплата съм от 460 лева в момента. Какво вие може да направите с заплатата, която получавате? Ами нищо не мога да направя. Аз с нея дори сама не мога да се издържам. Камо ли, нали, да образовам сина ми в момента, защото дъщерята завърши. Иванка е едно от лицата на ноемврийските протести срещу урязания бюджет на Българската академия на науките. Имаше обещание, но само голи обещания. Няма бюджет за академията и всички специалисти с висше образование получават минимална работна заплата. А на кандидат депутатите иска да каже. Заплатите на специалистите с висше образование да са малко, поне по-голями, отколкото на чистачките, на портиера, на техниците. Трябва все пак да слязат при хората, при народа и да преценят, че с тази заплата не може да се живее. Просто не може. И така, господа, какво казвате на Иванка? Тя не е мързелива. Тя работи, обаче работи за да мизерства. Няма съпричастност. Няма сърца в политиците ни, защото те не могат да го почувстват това нещо. Всъщност всички мои опоненти от БСП с техния представител Масларова, тук имаме техния Калфин и така нататък. Те са виновни за това нещо, което видяхме. А нашата свободна формация Воля е тук, за да променим всичко това, което ни е наследено от 27 години упражнения на ялови политици. Какво реагирате? Какво казвате на Иван? Какво казвате на Марешки? Аз не разбрах, господин, какво предлагате, освен че... Да ви изгоним всичките от властта. Това предлагам, защото сте ограбили тази жена, примерно, и всички такива милиони българи. Това предлагам. Аз не съм бил във властта, но ще ви кажа нещо, което е много конкретно и във връзка с това, което дамата казва. Една от нашите мерки е, наред с постъпателно увеличаване на минималната работна заплата с около 10% на година, което е темп, който отчитвам последните години напълно постижим за икономиката, той няма да разори бизнеса и фирмите, което означава, че те може да нарасне до 700 лева в края на 4 годишен мандат. Ние предлагаме също така диференцирана работна заплата за висшисти, които работят на позиции, които изискват висше образование, точно като тази госпожа. Това трябва да бъде поне с 30% по-високо. Това е механизм, иначе наистина ще имате тия куриози хора с докторски степени в БАН да получават колкото чистачите. Много добре разбирам жената. Моята баба е работила в БАН, така че много добре знам какво е положението там. Решението е следното. Привличане на инвеститори, създаване на нови работни места, конкуренция за привличане на работници. Този механизъм поработи навсякъде в Източна Европа. Тук не се случва, защото икономиката е затворена, пазарите са затворени от група монополисти и няколко картела и затова няма развитие. Само България не забогатя за 10 години членство в Европейския съюз. Румъния ни задмина и има два пъти по-висок растеж за същия период. Така че с въвеждане на румънския модел, с борба с корупцията, въвеждане на стимули за привличане на инвеститори, заплатите могат да нараснат за 4 години, ако искате. Колко? Да покажем пак графиката. Ние тук я виждаме и в студиото. Не знам дали трябва да е състезание по наддаване, но Воля най-малко обещава. 600 лева минимална работна заплата. Пък вие, дето казвате против популизма, 1500, но какво казвате, че е възможно... Да сравним неща. Не сравними. Значи едно е минимална, заплата. Друго е средна. Добре, значи, добре, е важно уточнение. Точно така. Средна 1500. Средната заплата може да дигнат много лесно, като си дигнат на 5, 6 или 10 милионера заплатата и цялата средна ще мръдне нагоре. Много лесно може, знаете, за свинското и зелето. Ако господин Марешки ти увеличи много дохода, какво така ще скочи средно? Това ще дигне и средната работна заплата, така че има по-ефективни индикатори, по-адекватни. Например, медианния доход. Това е стоимостта, под която са 50% от хората и другите 50% пък са над нея. Хората все още са с усещането, че някой някъде сяда и решава и им дига заплатата. Е, това е проблем. Наистина с такова усещане на много места. Това вдигане на заплатите не се случва. Това, което говори господин Димитров, да е хубаво да има чужди инвестиции, хубаво да преборим корупцията. Но аз пак ви казвам, това е глобален феномен. Имаме много сериозен растеж в целия свят последните 30 години, а средните доходи стагнират. Тоест само растеж сам по себе си не води до това справедливо преразпределение. Шефката на Международния валутен фонд говори, че плодовете от растежа не отиват подобаващо и трябва повече преразпределителна политика. С преразпределение заплати пък никой не е дигнал.
И това, което предлагат АБВ, Паванов и така нататък, преразпределение няма да стане. Особено пък ако тръгнат да влизат техния голям шлем и Белене и похавчат 20 милиарда лева, аз би ги поканил за Белене да имат позиция колегите, защото освен нас, ние сме единствените против. То е ясно, че формацията на Паванов са за. Мен ми ви е интересно да чуя колегата Марешки. Но ако това реализират, не само, че няма да има, не само, че няма да има. Аз ви слушах всичките тия неща, да ги говорихте. А не само, че няма да има развитие, но може да загубим това, което имаме, ако реализират проекта. Господин Марешки, нашата свободна формация Воля няма да участва в такова безмислено нацакване, до което сведаха политическата борба в момента нашите опоненти, не тези, които са тук, говоря за БСП, ГЕРБ и ДПС, така и така нататък. Ние имаме стратегическа цел, ново българско възраждане, на което лидер да бъде нашата свободна гражданска формация Воля, и тя, чрез това възраждане, да постигнем резултата най-богата, демократична държава в Европа. Как? Ние имаме всички целият потенциал. И ми като върнем тези 10 милиарда, за които и Трайчо Трайков говори, и Корнелия Нинова говори, че по вашите управления са крадени от българския народ, като ги върнем в държавата и ги инвестираме правилно, и като спрем корупцията. Може ли, господин Марешки, въпрос? Аз съм за спиване на корупцията, тук ще намерим общ език. Въпросът е, вие за или против Белене? Много е важно, защото утре ще дойде гласуването в парламента и трябва да е ясно. Вие правите връзка между заплатите и Белене категорично. Това връзка между заплатите и Белене, между корупцията и Белене, още по-голяма връзка прави. Първо, съгласни ли сте с тази теза, че Белене и заплатите? Аз съм в много неизгодна позиция и явно ще трябва да се боря пак много тежко. Защото не ще ви кажа, но трябва да се развие и тезата. Защото на президентските избори ми обясняваха, че съм 0,5 и не ме допускаха до дебати. Сега, в момента, в който съм над 0,5, но конкурентите ми тук са под 0,5, аз трябва да дебатирам с тях. Моят дебат трябва да бъде с Корнелия Нинова и Бойко Борисов. Само че аз специално заради тях се кандидатирах в 25-ти район. Ако ги навиете и го организирате, ние ще го излъчим. Навиете ги и такъв си. Не мога да ги срещам никъде. Аз няма как да дебатирам. Значи с хора, които са се провалили и правят турлюги вече, за да могат да прескочат бариерата. Защо те не се явяват самостоятелно партия по партия с техните идеали и идеи за Белене, за минимална заплата, ми се събират с кой ли не, стига се до там, че човек минал през Атака, отишъл в НФСБ, после ги събрал, после отива в ДПС и казва, че това е най-патриотичната формация, значи следващия път да очакваме патриотичната формация, суперпатриоти, ДПС, Атака, НФСБ. Това отвръщава българския народ, отвръщаваме и мен, и точно заради тези неща не може да се случат всички други, за които говорим. Затова не може да се случи и Белене. Аз съм за Белене при ясни правила, когато държавата не участва, а има инвеститор, който иска да се даде собствените пари и да го разви. Аз съм за това. Това е чист прагматизъм, чисти реални... Господа? Значи ние отново се откланяме, пак ви казвам, към някакви съвсем странични на доходите неща. Аз тук чух единствено лакърди и общи приказки. Една конкретна мярка не съм чул. Аз ви казвам. Политика по доходите. Насякъде се прави това. Жан-Клод Юнкер, не някой мухлясъл марксист, ви казва, че в цял Европейски съюз трябва да се въведе минимална работна заплата, защото това е много ефективен метод за борба с бедността. Казвам ви по какви начини трябва да нараства тя. Говорим за минимална работна заплата за висшисти. Говорим за справедлива данъчна система. Добре, не, ама вие бяхте във властта, имахте вице-премьер. Аз не съм бил във властта. Сега това са празни приказки в пространството. Господин Марешки, по-добре да срещи вниманието върху двете висящи дела срещу него за рекета, не да му рекетираме. Не, ви си направете вашите висящи дела срещу вашите министри. Защото Марешки никой не е ощетил. Аз нямам никакви министри. Аз ви говоря за конкретни неща, които могат да се направят. Това, което говори господин Димитров, е много хубаво, да, икономически растеж, но това не води автоматично до повишаване на доходите. Изключително това важно. Се прави с едно изречение, ще минем през другия кръг, в който също може да коментирате. Важно е ниските данъци, особено плоския данък, които БСП и АБВ се опитват да отменят. Ниските данъци са пъти към растежа и към нарастване на заплатите в България. Тази битка ни предстои в следващия момент и се надявам да спечелим. Само да спомена, че системата, която ние предлагаме... Тема пенсии и ще продължите после, който иска за висящи дела, който иска за Белене, ако смята, че са функции на пенсиите. Сега.
края на миналата година патриотите внесоха предложение за 300 лева минимална пенсия и ако тогава аргументите, че това няма как да се случи, надделяваха, скоро след това, вече в предизборен режим, заваляха обещанията и започна наддаването за гласа на българските пенсионери. Колко ще получават пенсионерите, ако вие сте на власт? 30 секунди входящо изложение, наистина 30 секунди и после свободна дискусия. В студиото вече е и Иван Нейков, наричаме го ловеца на лъжи. Той ще проследи тази част и после ще коментира кое му се е сторило утопично и кое е съвсем реалистично. Господин Димитров. За пенсиите е честно да бъдат увеличавани всички пенсии равновемно според осигурителния стаж на конкретното лице, защото ако рязко бъде вдигната само минималната пенсия, се обезсмисля труда. Тия, които са работили повече, накрая ще получават толкова, колкото другите, които са работили по-малко. Тоест пенсионният модел трябва да стимулира заетостта и труда. Ние казваме така, с растежа на икономиката могат да се увеличават и пенсиите. И това е добрия вариант, който не генерира допълнителен дефицит и който не води до до бюджетен дефицит. Тоест в никакъв случай сме против варианта, в който са заеми, се увеличават пенсии. Този вариант не е добър. Съгласен съм с господин Димитров, че не може да се увеличава само минималната пенсия. Трябва да се търси подход за увеличаване на всички пенсии. И то с оглед на това, че пенсионната система е осигурителна система. Тоест трябва увеличението да зависи от осигурителния стаж, от прослуженото време. И механизмите, които ние предлагаме, аз ще ги доразвия по-нататък, са свързани именно с това. Господин Марешки. Дълга е темата, ще се включа по-широко в следващото ми изказване. Тук само искам да кажа, че отново няма значение каква пенсия предлагат конкуренците ми, защото те веднага са готови да я ограбят с по-високи цени при монополите и при картелите. Така че, но тезата ще развия след малко, когато имам повече време. Какво? Ако дадат повече пари, повече ще веднага си откраднат. Цената на тока, вдигат парното, вдигат им лихвите, всичко им го вдигат, бензина и почват да ги ограбват. И всъщност говорим така, че няма смисъл да се увеличават пенсии. Не, така? Има смисъл, но тя е комплексна мерка, която след малко ще я развия. Добре. Направо към дискусията. Свободно време за дали за размишление или за готови решения. Има ли лесно решение? Видях 400 лева средна пенсия. Нали при вас е това? Така, ние казваме... Не трябва ли да изтеглите заем, за да раздавате? Трябва да бъдете внимателно да четете програмите. Господин Николаев, интелигентен човек като вас особено. Ние говорим за възможност при 6-7% икономически растеж и при намаляване на кражбите в икономиката и събиране на тези средства в сребърния фонд. Добре. Новоотпуснатата пенсия след 4 години за новоотпуснати пенсии да бъде 700 лева, а средната пенсия за всички останали 500. Тоест тия неща трябва да се считат внимателно. Реалистично ли е? Някой ако каже пък при 20% икономически растеж би била тройна. Ами вижте, това стана в Литва, Латвия, Естония. Подобни неща успяха да ги направят. Що ние да не можем? Ако те могат да го направят, нищо да не може да го направим, господин Николаев. Ако... Давайте. Можем или не можем? Нека аз да обясня. Или само някой нашата могат. Визия. Каква е? Ние не обещаваме конкретни числа. Предлагаме подход. На първо място коефициента за прослужен стаж, който в момента е 1,12, да бъде увеличен първо на 1,2, после на 1,3 в рамките на мандат. Пари има ли откъде да дойдат? Пари има откъде да дойдат, ще ви кажа и за това, но другия механизъм, който ние предлагаме, и то отново е свързан с отчитане на факта, че пенсионна система е осигурителна и трябва да се гледа кой колко е внасил. То е свързано с преизчисляване на всички пенсии на базата на съвременен осигурителен доход, защото ако са пенсионирали примерно 99-та година, тогава се ви калкулира пенсията при много по-нисък осигурителен доход, колкото е сега. Да. Това са двата основни механизма, които ние предлагаме. Пари ще дойдат по няколко линии. На първо място трябва да бъде повишен максималният осигурителен доход, както и максималната пенсия. В момента той е регресивен. В момента господин Марешки плаща по-малко осигуровки, отколкото плащат служителите като процент от дохода му, отколкото служителите в неговите аптеки. Така това е, не. Това е несправедливо. Милионерите във вашите партии колко плащат? Те също плащат. Абсолютно всички плащат по-малко. Да, за тях не говорите. Не, понеже за тях нищо не казвате. За милионерите в БСП. Аз не съм от БСП. Вие се водите защитник от бедните. Аз не съм отцепка от никой. Аз не съм от никоя друга партия. Вие тогава по тази линия сте отцепка от господин Яне Янев и помните неговите гръмки обещания. Не, никога не съм бил в партията на Яне Янев. Това са вашите тролчета, които го насите в пространството. Както и да е, обясних две конкретни мерки, добре, които са абсолютно възможни и абсолютно приложими. Господин Марешки, решение, ма такова реалистично имате ли? Реалистично, да. Първо, вие сами казахте, че в края на мандата са предложили това нещо.
Защо не го предложиха в началото на мандата? Казах в началото, като превключих всички в предизборен режим, да. Да, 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 но те две години бяха управляващи. Ние казваме на база на разчетите на ограбените пари от всички тези, които са управлявали, към днешна дата е възможно двойно увеличение на пенсиите, а не тройно и четворно. Но... Откъде ще идват парите? От същото място, откъдето те смятат, че могат да го увеличат тройно и четворно. Значи двойно е много по-малко от тройно и четворно. По-високи вноски. Аз го казах, не. Казах го, връщане на парите, украдените пари от българите се връщат в бюджета и през тях се прави това нещо. Сега, обаче, въпросът е какво може да си купиш с... И това е вече драстичното, голямото различие между нашата програма и тяхната. Че ние, когато им казваме двойно увеличение на пенсиите, казваме за тези хора, които все пак са ги оставили с 127 лева пенсии, ние ще направим магазини, в които тези хора, плюс социално слаби, но не пенсионери, ще могат да пазарят основните стоки и услуги без ДДС и без наценка, което означава двойно намаление на цените на тези стоки. И по този начин, един път с двойно увеличение на пенсиите, един път с двойно намаление на цените, става четворно. Във всеки град, само да направя сметката, става четворно увеличение на доходите на хората. Това искам да кажа, че с елементарни мерки. По един светен телевизор и да приключваме. Вие си обещавате като на циганска сватба това, което сте го правили 27 години. Аз ви говоря реални неща. От най-реалните се, да. Добре, ма те, нали, сте наясно, че аз не съм управлявал 27 години, а това са моите конкуренти. Добре, това е интересно и се запомня магазини за бедни. Точно така. Сега вижте. Магазини за бедни, където по този начин ние дигаме четворно дохода на социално слабите на пенсионери. Аз искам да ви представя още веднъж нашата конкретна мярка. Двамата колеги, господин Николаев, дълго говориха, така че ми дайте думата все пак. Ние предлагаме диференцирано ДДС за храни, за лекарства и за книги, което ще има веднага ефект. И ефектът ще бъде най-силен върху най-бедната група в обществото. Тоест едновременно ще постигнем по-висока растеж на икономиката, което е първия резултат, но втория резултат е силен социален ефект именно върху най-бедните хора в България. Това, между другото, е преимуществената европейска политика. Сега, не може няма ДДС въобще, както предлагам. Но може да е диференцирано, казвате вие. Може да е 9%, което означава на 100 лева, които харчите за храна, вместо 100 лева вече да харчите примерно 91-92. Така, чуха се конкретни... Тоест резултат веднага. Да, резултат чуха се веднага. Конкретни неща от вас. Преминахме някак си, вижте колко е естествено от темата за пенсиите към темата за бедността, но ни за социалната политика и социалните помощи ще говорим в трети кръг. Иван Неков проследи внимателно, особено този модул, свързан с тази част от разговора, свързан с пенсиите, и на мен ми е интересно какво смята той. Накратко. Силната страна на всички предложения е увеличаване, впечатляващо, очаквано, с надежда от много хора. Слабата страна е, че никой не предложи реалистични източници на средства. Твърдението, че ще се увеличат, че ще имаме увеличение на максималния осигурителен доход и усъвременяване на пенсиите, не го осигурява тези пари, а всъщност, тъй като над 50% от всички пари за пенсии идват от данъци в момента. А в същото време се предлага намаляване на основния данък, който пълни бюджета, ДДС. Тоест има вътрешен конфликт в тези идеи и в крайна сметка имам резерви, че е постижим увеличаване на приходите заради увеличаване след това на пенсиите. Мисля, че тук никой няма отговор на въпроса как ще се осигурят ресурси за такива значително увеличаване на пенсии. Ще продължим след малко с социалните помощи, които са изключително чувствителна тема. Ще видите едно изследване, което показва, че огромна част от българите са против получаването на социални помощи от друга част от населението. Това след малко предстои. Останете с Нова и Здравей България. Връщаме се в студиото след кратко. Дебатите по нова в Здравей България, новите 240, дума срещу дума. Продължаваме с третия кръг. Много станаха предложенията преди тези избори. Предложенията на тезгяха и към семействата. Евтини кредити, данъчни облекчения, високи детски надбавки. Чуват се гласове за спиране на помощите на някои социални групи. Какво предлагате вие? По 30 секунди вход, господин Марешки. Не можеш да ограбиш народа си и след това да му раздаваш като подаяние помощи по Великден и по Коледа. Това е основното, което трябва да кажем. Ние сме
за най-богата, най-развита демократична държава в Европа, където доходите да бъдат достойни и никой да не се нуждае от тези подаяния, които им правят от политическата класа. Господин Проданов? Социалната сфера за нас акцент трябва да бъде поставен върху подкрепа за семейство и отговорното родителство. Няколко конкретни мерки, подчертавам конкретни, които предлагаме, са първо, въвеждане на семейно подоходно облагане. Второ, специално по отношение на майчинските за втората година, които бяха отвързани преди няколко години от минималната работна заплата, те да бъдат актуализирани от 340 да се дигнат на 460. Освен това предлагаме майчинските да бъдат изплащани дори на майките, които се връщат преди изтичането на 2-годишния срок на работа, за да може да се стимулира реинтеграцията на пазара на труда и да се предотврати загубата на квалификация и умения. Господин Димитров? Много е важно точно да бъдат дефинирани социално слабите хора в България и само те да получават помощи. Да няма злоупотреба с фалшиво, докато го наречеме, социално положение. Но искам да дам друг пример. Последния парламент успяхме да прокараме с голям зор законопроект за насърчаване дарението на храни. Освободихме дарението на храни, които са в срок на годност, но с изтича срок на годност от ДДС. Това е един огромен механизъм, който ако заработи по начин, в който работи във Франция и в Германия, може да даде изключителен резултат за десен подход към най-бедните. Добре, сега ще видим едно изследване. Повода всъщност е едно изследване за анкета, която направи кореспондента ни в Благоевград Екатерина Николова. Изследване показва, че почти 70% от българите искат спиране на социалните помощи за ромите. Коментарите от двете страни чуйте сега и после решението на този проблем и справедливия подход според вас. Аз имам оттам, от социалните помощ, да си прата детето на училище, закускат. Държавата е или да не намири работа, или да увеличават тия пари. Това нищо не е, това е срамота. Ходи по Европа, виж колко взимат тия безработните. Но нашата държава си е такава калпава. Имала съм нужда от помощи, но не съм мислила, че държавата може да ме подкрепи. Винаги съм се трудила и съм разчитала на собствените си ръце и на собствената си глава. 120 лева взимам ток, вода, права береси и това е. Те не могат ли да работят? До кога? Кое покорение подред вече възпроизвеждаме на социални помощи? Хора, които не да мислят за труд, за създаване на блага, а които пред кметството по цял ден стоят и чакат от някъде от къпни Божи. Щом не ги образуват, трябва да им се помагат, трябва да живеят и те. Как ще го спират? Чукят това народ тук. Работа има ли? Нема работа. Колко взимаш от държавата? 32 лева. Това е. 15 дена работиш за 42 лева. Това е нормално ли? Не е нормално. Пари за семки. Не, честно, аз искам да получавам при това положение. 25 лева само кухнята отделно, памперсите, един кашон е 50 лева, мляко и си има много разходи определено. Ние сме безработни, ние разчитаме на тия пари. Няма работа, ако ни открият работа, нека не ги спрат. Нямам нужда от помощи. Работил съм цял живот, получавам пенсия и задоволявам. Образование трябва на ромите. Експертът Иван Нейков внимателно ще проследи следващата част от дискусията. Днес той е нашия ловец на лъжи по тема доходи, пенсии, заплати и социални помощи, социална политика. Какво е решението? Според вас, какво предлагате да е различното? Кой да се подпомага с колко и кой не? Единственото различно, което се предлага в момента в България, това е нашата програма, която е насочена точно срещу неграмотността и срещу детската раждаемост. Тоест всички мерки за 1000 лева за първо дете, 2, 3 за второ и трето, за жилища на цена до 300 евро за млади семейства. Това всичко е насочено само за млади семейства над 21 годишна възраст и завършили минимум средно образование. Тоест, дори и тези наши сънародници, братята роми, те ще имат стимул да ходят на училище като всички българи, да се образоват и после да имат възможност за работа. Иначе няма да получават тези неща, които ги казваме в момента. Иначе спирате сега. Не ги спираме, а тези неща, които ще ги даваме за всички българи, които са над 21 годишна възраст и с минимум средно образование, или не са семейни, но с висше образование, ще получават тези неща, за които казваме в момента. Според мен, въпреки че 70% от хората очевидно го желаят, не е правилно да се спират помощи на хора по етнически принцип, в никакъв случай, но акцент трябва да бъде поставен върху това, те да бъдат използвани целево. Тоест, мисъл, това, което ние предлагаме,
всички помощи, социални плащания, детски добавки и така нататък да бъдат обвързани не просто с посещаването на училище, а и с покриване на минимален образователен норматив. Ще има ли който контрол? Всичко си зависи от държавата, но за мен е много важно тези пари, които се плащат, да гарантират, че ще има поне функционална грамотност от тези хора. И към това трябва да, за това трябва да работим. Много е важно социалната помощ да не се превръща в дългосрочна безработица и хората, независимо от техния относ, които я получават, да полагат обществено полезен труд. И на следващо място, да не можеш да получаваш социални помощи и твоите деца да не ходят на училище. Защото, вижте, едно е да имаш средно образование. Минали са години, нямаш. Но в момента имаш деца. Ако искаш да получаваш социални помощи, трябва да докажеш, че твоите деца ходят на училище. Защото за нас е много важно българската нация, включително ромската общност, да бъде образована. Какво обаче да се тогава няма да, е в тежест, няма да е в тежест на българското общество. Какво да, как да стане това, което всички констатираме дружно, че не се ходи на училище, не се работи и поколение след поколение живее на социални помощи и чака да им ги даде. Не ги изработи да им ги даде. Ако не изпълняваш ти условия, не получаваш социална помощ. Това е. Това ви казвам. Казах, хората трябва да бъдат ограмотени, за да ги получават и това ще бъде стимула да нямаме неграмотни и бедни хора, защото ако са грамотни, те ще ходят на работа и няма да бъдат социално слаби и бедни. Просто трябва да нормализираме държавата. Крадците вън от управлението на България, олигарсите, които участват в ограбването му и си целият бизнес е обединен около това, също изгонене. Сега чувам, че някакви фирми искали да си хорят, България си върне имуществото и ще го използва в полза на българския народ и държава. Ако аз мога да добавя тук една от другите мерки, които ние предлагаме, които ще намалят в значителна степен отпадането, раното отпадане от училище на особено на децата от малцинствата, това са безплатните ясли и детски градини, понеже това е механизъм за тези деца от ранна детска възраст да бъдат поставени в система, да се социализират, да научат български език, което след това прави много по-лесна интеграцията им и в училищния процес. Така че това е много, според нас, необходима мера, която трябва да се въведе. Какво безплатна детска градина и ясла за абсолютно всяко дете? Абсолютно всички. Ако не може да се. Ако бюджета няма. Ако бюджета. Значи. Ето ви една инвестиционна програма, която правителството би могло да реализира вместо да облепя с стиропор панелки, да строи детски градини. Ама затова трябва да спреме Белене, за да има пари за такива неща, защото вие като тръгнете да го строите, няма Що да има... Що не спряхте санирането, бе, драги ми господине? То според вас по-хубав, по-добър разход ли е? Трябва да бъде прекъснато магьосания кръг. Защото ако родителите са необразовани и децата им също останат необразовани, едните получават помощи, тенденцията е и другите да получават помощи. Тоест, ако родителите са необразовани и получават помощи, те трябва да знаят, помощ получават срещу това децата им да ходят всеки ден на училище. Не ходят, няма помощ. Така, омагьосаният кръг се преодолява и едни образовани деца ще си намерят утре работа и ще си взедат проблемите. Нали, имаше такова нещо с обвързване с ходенето на училище, то не сработи. Вижте, не се следи както трябва. Няма, но без, една система без контрол и без санкция и именно, не върши това важи според мен за всички трябва да системи. Трябва да има контрол и санкции. Проблема е, че заради тази система парите следват ученика. Фиктивно се учите присъствие дори на тези, които би трябвало да ходят, но не ходят, защото се получава субсидия за това нещо. Като се промени този механизъм, ще се промени и ще има по-адекватен контрол. Господин Марешки, вие споменахте преди това магазини за бедни. Трябва ли да има и, не знам, и училища за бедни или това, което не се случва, да се, абсолютно не. Да се случва някъде другаде? Както виждате, тук конкуренците ми говорят основно за ромска бедност и така. Тук говорим за бедност на всички българи и за неграмотност на всички българи, които нямат възможност да децата им да ходят на училище. Затова държавата трябва да го осигури това нещо. Нашето предложение е, за да имат стимул децата да ходят на училище, минимално, първоначално, веднага. Говорим за неща, които са веднага, защото моите конкуренти ми казват за неща, които ще ме правят след 4 години. Ние говорим от утре, след изборите, 100 лева на всяко дете, което тръгва на училище първи клас, и по 100 лева на всяко дете, и по 100 лева на всяко дете, от всеки следващ клас, ако няма неизвинени отсъствия, т.е. си изпълнява ангажментите, има успех на 4,50, т.е. отива там за доучи. По 100 лева минимално при сегашните нива на ограбена държава. А желанието ни е това да става 300-500 хиляда лева. В годините, аз мога да кажа сега след 4 години 1000 лева. 1000 лева за кое? За училище? За тръгване на училище, да, след 4 години. На училище, да, нормално е, тези милиарди, които отиват, вие мислите, че това са големи суми ли? При тези малко сега, деца, които се раждат в България, заради това, което сме наследили. Тимо е така направен, има опасно само да тръгват на училище и после да не ходят. Но, аз се придържах към темите. Казваме, следващите помощи са при 4,50 и при ходене на училище. Към темите,
Но искам да допълня, тъй като стана многократно въпрос за горива, картели и така нататък. Значи вижте, това са данни от вчера. Вчера в Румъния горивата са по-евтини, отколкото в България, с около 15 стотинки. Тоест румънският модел, който води до това да има работеща съдебна система и контролни механизми, и където има огромна глоба за картела на пазара на горива, цените паднаха. Тоест, само с бензиностанции няма да стане. Не, че е лошо това. Не, че е лошо. Трябва да се облегчи достъпа до данъчните складове. Тук са ни трите законопроекта. Ние сме ги внесли, да. По темата внесли сме ги, обаче мнозинството ГЕРБ и БСП категорично отказа да ги гледат. Добре. И ще имаме пак този проблем. Пак се откажат да ги гледат. Искам да видя в село Турбалъжи, където наблюдават вашия сблъсък или спор, размяна на аргументи, какво искат да попитат или какво искат да кажат. Мартин Георгиев е нашия кореспондент, който е при хората. Добро утро. Здравейте от село Турбалъжи. Тук е много внимателно, голямото жури. Половината село е тук. Селото е с едва 10 души и слушаха дебата. И са готови с основния въпрос, свързан с доходите. Имаме човек, който е представител на туристически бизнес, човек, който е живял в Швейцария, децата са му в чужбина емигрирали, пенсионер. Може би леленетка на 84 години има свой въпрос, който да зададе на дебатиращите. Ами, аз казах, въпросът е, ще се увеличат ли пенсиите и с какъв процент. Това навълнува всички пенсионери, не само нас. И вас това ви вълнува така? Мен ме вълнува, ще се развие ли икономиката и до каква степен ще започне растежа на икономическия ръст в България, защото от икономиката е важното, което трябва да се направи, за да има и пенсии и добри заплати. Но след като спрат европейските фондове 2020 година, какво ще прави България, когато на малкия и средния бизнес не се дава възможност да се развива сега? И как ще стартира при условие, че няма на какво да стъпи, в смисъл, че европейските фондове не защитават и държавата самата не защитава малките и средните предприятия. Вие сте в туризма. В Турбалъжи вярвате ли на политиците? Абсолютно не. Това са въпросите. Два станаха. Част от това беше и коментар, но чухте, за пенсиите пак не е станало ясно. Сколко процента си попита жената простичко? Хай всеки да каже последно. Значи, вижте, ние от Нова република казваме така. Без икономически растеж не могат да нараснат пенсиите в България. Всички тия дет ви обещават, че икономиката няма да расте, пък пенсиите ще се увеличават. Това е пълна лъжа. И затова от Нова република казваме, първо икономически растеж, след това е растежа на доходите. Човека питаш, има ли икономически растеж? От после да, ми няма. Да. Ако приложиме румънския модел за борба с корупцията, защото корупцията задушава всичко в момента. Да, и реформираме съдебната система, растежа ще дойде, пенсиите ще нараснат, резултатите ще са на лице. Господа, и вашия коментар или отговор? Аз пак се връщам на това. Растеж и в България, и в другите държави има, но доходите нарастват съразмерно. Напълно съм съгласен, че ни трябва 5-6-7% за да догоним средното в Европа, но господин Димитров да каже как ще го направи. Защото това не се случва от само себе си. Само като да махнете с магическа пръчка, да изчезнат всички олигарси, това няма да промени факта, че в България структурата на икономиката е изключително посредствена. Нашия високотехнологичен износ е само 3% при 18% средно за Европейския съюз. Ние сме страна автомонтьори и шофьори. Това се променя само след целенасочени държавни инвестиции. България. Той ръст, за който говори господин Димитров, няма да се случи по друг начин. Той никога в историята на човечеството не се е случвал устойчиво. Да. Като махнем БСП и АБВ от управлението, всичко ще си дойде на мястото. С това бих се съгласил с господин Димитров. Значи трябва да вкараме Марешки и господин Димитров и нещата ще цъфнат. Ние бихме го разширили още по-нататък и аз призвавам и всички българи и вас, журналисти, задавате този въпрос на моите конкуренти. А до сега за 27 години защо не го направихте? Това беше основният въпрос, който зададе Тръмп. На първия въпрос, който зададе Тръмп на Хилари Клинтон. Защо ви за 30 години? Какво ви за 30 години управление направихте за обикновения български граждан? Този въпрос задаваме ние. И колкото повече опонентите ми от БСП, от ГЕРБ, тук колегите ми си говорят кой по-зле се е справил по времето на тяхно управление, толкова по-ясно става, че трябва максимално бързо да ги изметем от политиката, да дойдат нови хора с прагматизъм, с патриотизъм, с почтенност, които да решат тези неща, за които те ни обясняват, че са възможни, но не са ги направили през тези 30 години. Само едно изречение. Внимавайте, господин Марешки, че господин Бареков ни доведе само нови лица и положението беше пълна катастрофа. Казвам ви много да внимавате с тази работа. Господин Нейков.
изслуша търпеливо всичко и ние сега ще изслушаме него. Силната обща страна на всички в позицията беше, че всеки един иска определено поведение от този, който ще получава помощи. Това е добро. Така трябва да бъде. След като получаваш от обществото, ти дължиш на обществото определено поведение. Слабо се получи едно смесване между социално подпомагане, демография, семейна политика. Всъщност личи липсата на целенасоченост. Например, една от най-рисковите групи от гледна точка на социално подпомагане е самотни възрастни жени. Те са гнездо на бедност. Всъщност не чухме нищо за такива фокус групи, които са източника на голямата бедност. Кампанията се развива, ще влизаме и в тази конкретика. Благодаря ви. Всеки по финално изречение, наистина, ако може едно, за да кажа, докато си го намислите и за нашите зрители, че през седмицата следващия сблъсък ще е на тема сигурност, в това число борба с престъпността, борба с корупцията между БСП и ГЕРБ, между техни представители. Това предстои. Финална и точката сега ще сложат нашите гости. Не е важно един човек дали е ново или старо лице. Има чест и непощенни хора. Единствената демократична дясна алтернатива на тези избори е Нова република. Основният проблем в България и сега и за последните десетилетия е бедността, експлоатацията, неравенството. Това се променя с целенасочена държавна политика по доходите, справедлива данъчна система и активно участие на държавата като инвеститор. Господин Марешки. Виждате кадрите, т.е. ние ги виждаме в студиото от манастири. България териториално е един земен рай, превърнат в ад от нашите корумпирани политици. Време е да си възстановим нашата държавност, за да може и да го превърнем в реалния рай, в който искаме да живеем. Благодаря ви за участието. На добър час. Гледайте и следващия сблъсък. Благодаря ви, господин Нейков. Гледайте и следващия сблъсък, както ви казах, през седмицата на терена на Нова, на терена на Здравей България, по тема престъпност, корупция. Сигурни ли са ни границите? Това също е важно. Останете с нас.